Само е четвъртия матч. Вече ще е тегъл. Да, втора. Събирай навътре, бе. Топката в тях. Събирай навътре. Браво, Кристияне. Гониш до край. Гониш. Гониш. Идеален си. Значи тук си идеален. Назад, Крис. Изпълнявай, Били, айде, Били. Човек. Аре, бей. Ниго, бе. Иди с него, бе. Иди с него, бе. Къде получава? Айде. Преливай. Пас! Браво! Взимай! Дай, Бонев! Браво, Бонев! Ей! Кристияне, дай му по-ко от Бонев! Не си роди в дупето! Ето е, Белчев! Дай, Кристияне! Назад! Точно така те би. Масларски, дай му възможност! То се вижда, че е само един. Ще го удариш. Като стои на мърда, ще го удариш. Гониш, Масларски! Устъпи, Галчев! Устъпи! Бонев, казвай! Пас! Ей, Сами, по-смело! Белчев, газ! Вземи си топката, Белчев! Масларски устъпи. Галчев устъпи. Дай, Масларски! Дай, Масларски! Може да Бонев бутай. Обърни! Пас! Браво! Тръгвай, Сами! Тръгвай! Белчев назад, бей, Белчев! Ей! Още не път викнали и не се върнеш, ще те изкарам, чули ме? Крис, още назад. Още, да има между двамата тук. Масларски, появи се. Кристиян е готов. Дай, пас по тъча. Боне, Боне, Боне. Тръгни по тъча да може да ти я даде. Франчи, по тъча. Дай го ръка. Пак ще не получава. Сваля го. Пак с него. Тръгвай, Кристияне. Тръгвай, Кристияне. Дай, Кристияне, до край. Дай, Кристияне, вземи я. Бонев назад. Масларски биеш. Велчев в центъра. Айде, стъпи, Масларски. Пас. Стига главата. Ето го, бе. Ето го, може пас. Човек, 7 номер. Криси, ето го, човек. Ето го, човека, бе. Дай му ръката на Иво. С него, Пече. Дай, Иво. Дай му на вътре. Масларски готов. Браво. Дай, Калчев. Масларски не ми се крие. Шут. Браво, Пепи. Мина, Белчев. Дай, Белчев. Добре, браво. Изкачай. Тръгвай. Назад. Калчев, назад. Още. Бонев, премирай. Бонев, премирай. Дай, играй. Играй. Ей, насам да оставаш тук, бе. Иди към него, бе. Иди към него. Белчев, появи се. Масларски пас. Ето го. Браво, мой куче. Четвърта. Дай, Франчи. Четвърта. Тръгвай. Ти си къде? Качев назад. Качев назад. Дай, Франчи, 200. Братан. Дай. Синия. Дай. Пас. Пас, бе. Още. Ей, Белчев, не си нападател, ще вкарам, ай. Бутайте топката, гледайте. Дими, пуйте раз. Деш топката. Дай бързо, Дими, айде. Айде, Масларски. Бонев, назад. Давай, Кристияне, давай, Кристияне! Масларски, пак се замислиш. Пак се замислиш къде да идеш. И дали да пиеш, или да не пиеш, или да не скочиш.
Потъча, Кристияне! Дай, стъпай! Аш! Силно изпълнявам. Дай назад! Назад, Бонев! Маслан, сте готов. Човек, взиме Бонев. Браво. Айде, Белчев! Айде, Сами, иска. Дай на Сами. Айде, Белчев! Да не се обръща. Бонев, прибира, бе. Бонев, прибира, бе. Браво, Кристияне! Влизай, Бонев! Влизай, Бонев! Един човек не си излъгал. Давай, тръгай, има в центъра. Назад, назад, гониш, Бонев! Гониш! Обърни се. Сега, браво. Смяна! Маслан, ще иде. Или, в центъра имаш животи. Ай, Че пърнета. вече дишаш тук. Играй. Ей, ей! Аре, ей! Аре, Вили! 2 часа тъч хвърли! Тръгвай, тръгвай! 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 Играй! Дай навътре, пас! Пас! Играй! Дай назад! Дай назад! Устъпи! Гониш ме! Устъпи! Ама дай го акула, не назад! Устъпи, пъти! Дай, Качев! Мер взимаш! Качев! Качев на място! Дай, Бонев! Качев! Вътре, браво! Пас навътре! Взимай моя! Играй! Устъпи! Устъпи! Пас! Аре, Франчи! Ей! Кристиян, играе! Човека на никой Не ми заспивай изобщо! Устъпи, Качев! Абе, не ми застави на една линия, бе! Чуваш ли, бе? Събери! Дай, Кристияне! Прехвърли я! Дай, Кристияне! Дай, Мано! Дай! Стъпи! Пас! Стъпи! Браво! Ай, играй! Стъпи, Качев! Биеш, Качев! Браво! Биеш! Браво! Смяна! Качев! Тръгваш тук да направиш. Днес напред, Вили! Абе, ей! Миноле! Дай го оттам! Има го отпред, Миноле! Сашо навътре! Иване навътре! Иване! Да не се обръща! Браво, Иване! Ево средата, да Франчи иска! Браво! Дай! Излез с него! Нямаше да и там повече, тук има там. Мер! Кръстев! Има дупка! Аура! Пак! Ама пак с него! Тръгвай, бързо, тръгвай! Тръгвай! Устъпи! Без удар! Добре, Чакай! ай, обърни се там! Сами по-напред! Качев! Давай ма! Каляне там! Без удар сам! Ето до Комано в средата! Давай, сам излез! Пас! Пас! Аз Дай бързо, Сами, хвърляй бързо! Назад! Монет назад! Дай, Франчи! Монет назад! Пас! Няма удар! Няма удар! Ей! Ей, така! Това пас! Събери! Силно изпълнявам! Това ще става, бе. Ай, Иво! Его е Франчи! Франчи! Ти си мер. Иво, айде, умори ли са, Иво? Хайде, Белчев! Дай! Судар! Пак! Дай, Сами, тръгвай! Тръгвай сам! Франчи, искай в дясно! Стъпи! Белчев, гониш! Ще искам да гониш и дясно, че не се сам. Гониш, Бер! Дай! Ти! Беки, стъпи! Беки, стъпи! Смяна! Белчев, ела и Бонев. Браво, Бончев. Браво, Бончев. Дай, Иво! Бейте към него! Излез, Лили! Излез!
Петуча. Дай, Мано, средата, Мано. Браво. Дай, Взимай. Сери, иди малко. Мъкни малко. 17 вили. Ей! Има човек, излез Пускате. по-напред. Баре. Сием. Появи се тук. Дай на Взимай друга страна, мен. Иво. Взимай мен. Иво, на другата страна. От тук идва пак е вкарана топката. Кръстев, чули бе? Металото. Тръгвай. Дай, Мано. Айде, вземи се сам. Сами. Тръгай сами. Дай, Качев. Дай, Качев. Трети човек. Отвътре, бе, мен. Каква е? Отвътре ти каза. Ето съм тягата, бе. Малко да. Отвътре, бе, мен! Абе, ти това не разбираш. От към нашата врата го пазиш. От стара, бе. Антоане, дай Петуча. Дай двама Петуча. Не навътре. Дай, тръгай сами. Саше пас. Пас на Качи. И два. Махай я. Браво. Още обърни. Ах, Саше. Саше, прибирай. Дай напред, стига назад. Дай, Сашо. Иво, напред. Иво. Дай, путай. Путай. Мано, стой така. Там. Готов, Кръстев. Дай, Кръстев. Навътре. Антуане с човека навътре. Антуане с човека навътре. Дай! Двама! Дай! Сашка, поемия и я би тогава. Имаш време. Дай наляво! Мер центъра! Да не влизаш в центъра, Мер! Криш, как да ти на тебе? Антуане назад! Стефай! Ето я! Христо жени! Дай, Антуане! Браво, Антуане! Вие с Калоян, двамата в една зона. Колко е сега? Аре, Кръстев! Антуане назад, че мине. Браво, Качев. Стъпи! Антуане, стъпи! Мертен, не се отказвай! Качев, остъпи! И вече! Дай, Юли! Браво! Енчи! Дай вляво сега, бавно работим! Кръстев, газай, не ми куцай! Колко пази! Сега! Излизай! Колко пази! Излизай! Кажи ми, че те боли, бе, човек, бе! Аз нямам... Горе, Качев! Чакай! Пас на Качев! Качев! Пети искам. Дай моя. Още на Пети. Отиде към него, Качев. Пас! Тръгвай! Вили, излез! Тръгвай! Дай! Пас! Дай, Снимай! Мано! Вземи се! Шут! Бориш! Чакай! Още на Пети готов! Силно Петуча! Давай, взимай! Саше! Айде един да посегне! Дай ме! Дай! Дай, браво, тръгвай! Каче в центъра!
Антоне, остани! Антоне, остани! Антоне, остани! Пепи на място! Бързо, Пепи! Далчев, назад, бе! Удар!